Тръмп разобличава тежка измама около световното първенство, след като медиите се опитаха да всяват страхове срещу американското правителство. В сряда 10 юни 2026 година медиите са недоволни от строгите мерки, които Тръмп въведе по време на това световно първенство. За да не се дава свободен достъп, да се пробива границата, да се игнорират санкциите, да се заобикаля проверката, да се пренебрегва общественото здраве и накрая да се хвърли вината върху американския президент. Когато милиардният модел на FIFA започне да се проваля, това, което се вижда сега е битка по-голяма от футбола. От едната страна е световният спортен елит, който обеща празненство, пари и пълни трибуни. От другата страна е правителството, което не прие да предаде границата на Съединените щати в ръцете на картола, режима Оксио, международен консултант или медиен активист. Financial Times посочи, че около 180 000 билета са на пазара за препродажба. Град Канзас Сити видя как FIFA анулира 75 хотелски резервации. Иран загуби обичайната си квота билети, а Вашингтон повиши здравното предупреждение за ебола преди откриването на турнира. Какво се опитва да скрие пресата? Защо искат да обвинят Тръмп за грешката на FIFA? Как националната сигурност се превърна в политическа атака? Веднага ще ти разкажа всичко това. Ако харесваш такова съдържание, директно и без излишни приказки, абонирай се, защото тук има такива видеа всеки ден. Financial Times съобщи за около 180 000 билета на платформата за препродажба в навечерието на световното първенство, с голяма концентрация в груповата фаза и спад на медианните цени на препродажба спрямо предходния месец. Тълкуването на демократите е прекалено опростено. Ако има свободни места, вината щяла да е на Тръмп. Но данните сочат в друга посока. Проблемът е във високата цена, тежките такси, надутите очаквания и турнирът продаван като златна мина преди истинските фенове да са приели да платят за него. Разследването, започнато в Ню Йорк и Ню Джърси, подсилва тази страна на историята. Прокуратурите призоваха FIFA на 27 май 2026 година да обясни практиките за продажба на билети за световното първенство. Разследването е насочено към сигнали от фенове, които са закупили места без да получат точно това, което са очаквали, както и към подозрения за изкуствено завишени цени и объркваща комуникация. Този факт поставя FIFA в позиция да дава обяснения. Канзас Сити е най-ясният пример за това нарушено обещание. КСХБ съобщи, че FIFA е резервирала 5000 стаи на вечер в пиковите дни на турнира. И след това освободи 75% от тези резервации. Още през февруари, без да плати неустойка според договора. Местните хотели очакваха вълна от туристи, цените на нощувките се повишиха, градът се подготви за силен наплив, но резервациите не дойдоха с обещаното темпо. Втората линия е при визите и при проверката. Случаят с сомалийския съдия Омар Артан беше използван като знаме срещу правителството на Тръмп, след като му беше отказан достъп при опит да влезе в Съединените щати. Само че спортната акредитация не замества сигурността. Визата, поканата и униформата не отменят проверката. Андрю Джулиани, който ръководи работната група за световното първенство в Съединените щати, защити решението, като заяви, че има съображения за сигурност и че правителството трябва да попречи на злонамерени лица да използват турнира като прикритие, за да влязат на американска територия. Правилото е просто. Американската граница принадлежи на Съединените щати, а не на FIFA. Домакинското правителство има задължението да решава кой влиза, кой преминава през проверка, кой трябва да бъде разпитан и кой няма да получи разрешение. Това важи за туристи, ръководители, съдии, членове на треньорски щаб, журналисти, служители на конфедерации и чуждестранни власти. Когато левицата нарича това авторитаризъм, тя разкрива собствената си логика. За нея глобалното събитие е по-важно от националния суверенитет. За Тръмп суверенитетът стои над зрелището. Случаят с Иран прави този спор още по-ясен. Иранската федерация заяви пред Reuters, че квотата й от билети за привърженици е било отнето дни преди откриването на световното първенство. Обикновенно всяка участваща федерация получава 8% от билетите за своя матч. Разпределение сред собствените си фенове. FIFA заяви, че работи с Иранската федерация за намиране на съвместими решения. Но политическият детайл не може да бъде пренебрегнат. Иран е под санкции, има враждебни отношения с Вашингтон и е в пряко напрежение с Съединените щати.
Затова не може да се разглежда случая, сякаш става дума само за футбол, знаме и трибуни. Тръмп не забранява спорта. Иранските играчи са получили необходимите визи, за да участват в състезанието, според информация, цитирана от Reuters. Разликата се появява между спортистите на терена и политическите структури около делегацията. Едно е да се гарантира, че матчът ще се състои. Друго е да се позволи на власти, служители или оператори, свързани с враждебен режим, да използват световното първенство, за да се движат, организират присъствие, разпространяват билети и оказват натиск на американска територия. Спортът може да влезе. Политическият риск не получава свободен пропуск. Третият фронт е санитарният. Reuters съобщи, че правителството на Тръмп е поискало от европейските държави да последват Вашингтон и да въведат ограничения за пътуване, свързани с избухването на ебола в региони на Централна Африка. Центърът за контрол и превенция на заболяванията на САЩ вече беше забранил влизането на чужди граждани, които са пребивавали в Демократична република Конго, Уганда или Южен Судан през последните 21 дни. Докато американците при тези условия трябваше да преминават през избрани летища за скрининг, Марко Рубио твърдеше, че еболата не може да влезе в Съединените щати. А Държавният департамент разглеждаше защитата на здравето на американския народ като приоритет. Левицата нарича това паника, но всяко сериозно правителство го нарича превенция. Световното първенство по футбол привлича милиони посетители, фенове, спортисти, журналисти, обслужващ персонал и официални лица, които се движат през летища, стадиони, хотели и градове. Да се чака появата на здравна криза на американска територия и едва след това да се действа, би било безотговорно. Тръмп действа предварително, оказва натиск върху съюзниците, изисква от Европейския съюз и настоява проблемът да бъде овладян в самия му източник. Това е логиката, която медиите не искат да признаят. Силната граница също така защитава общественото здраве. Самото американско правителство съобщи, че е доставило 150 тона медицински консумативи и е обещало над $200 милиона за борбата с ебола. Тоест, не става дума само за бариери. Разликата е, че Тръмп не приема наръчника на глобалната бюрокрация. Когато той поставя американския гражданин на второ място, Световната здравна организация може да защитава друг подход. Европейският съюз може да се колебае. Но Вашингтон реши, че световното първенство няма да служи като тест на късмета. Здравен контрол. Джани Инфантино също се оказва в центъра на тази буря. Президентът на FIFA се сближи с Тръмп, потърси връзка с Белия дом и обеща историческо световно първенство. FIFA отговаря за цените, организацията, хотелските резервации и комуникацията с феновете. Федерациите отговарят за своите делегации. Режимите под санкции отговарят за собствените си враждебни отношения с Вашингтон. Европейският съюз носи отговорност за колебанието си да въведе по-строги санитарни ограничения. И американското правителство носи отговорност за защитата на границата на Съединените щати, дори и при виковете на медиите. Топката ще се търкаля под по-строг контрол и това притеснява много хора. Притеснява тези, които искаха да използват световното първенство като витрина срещу Тръмп. Притесняват тези, които искаха да превърнат санкцията в подробност. Притесняват тези, които смятат, че американската граница трябва да иска разрешение от FIFA. Но за милиони американци решението е просто. Световното първенство е добре дошло. Честният фен е добре дошъл. Атлетът е добре дошъл. Това, което не влиза без контрол, е риск, маскиран като спектакъл. Аз съм Милсон Алвес, международен анализатор и моята цел е да те държа добре информиран с истината всеки ден. Линковете към новините са в описанието на видеото. Харесай това видео, абонирай се за канала и накрая хвърли едно око на коментарите, за да бъдеш още по-ангажиран с общността на Милсон Алвес.